Здравейте и добре дошли в новото ни видео. Ние сме Дидо и Кали и в този канал споделяме видеа на различни теми, предимно за живота на село. Споделяме опита си в отглеждане на зеленчуковата ни градина, показваме ремонтни дейности по нашата вила, понякога и вкусни рецепти, които вече са позабравени. За тези, които сега попадат на нашия канал и не са гледали наши видеа, искаме да ви приветстваме с добре дошли. Ако съдържанието ни ви допадне, може да се абонирате с камбанката, да коментирате и да дадете по един палец нагоре. Това наистина ни кара да се чувстваме оценени. Благодарим ви! Шиши, готови ли сме? Готови сме. Да се върнем в нашата джунгла. Добре. Освободихме апартамента, така да е, освобождаваме го в момента. Оставихме нещата в общи линии в вида, в който ги намерихме. Открадна ли кафето? Не. В смисъл, аз нямам такава машина, аз имам за днес кафе. Смисъл, това са капсулите, които останаха. Тук сме взели още две кутии, преди това бяхме взели още две. И ми ги оставяме на човека. Да. Но те е срам. Оставяме го и бомбонче от нас. Сапуните взима ли от банята? Оставили сме дори нашия сапун. Нашия сапун? А туалетна хартия? И туалетна хартия сме оставили. Ето, купили сме и туалетна хартия. Браво. Те да прави ти, нали, крадете сапуните. Добре. Там кажем, че тук всичките неща, които са си в шкафа под мивката, също са тук, нали? Разочаровахме нашия. Да, разочаровахме. Ма ние сега като спрем, ще ги вземем, нали? А после прекалено много багаж ще плащаш ли на летището? Не, не, няма. Добре, ще ги оставим. Добре, кажи колко е часа и на къде се отправяме? Часът е 9, отправяме се към Лъсбанхов, за да си оставим куфарите в... има такива сейфчета за съхранение на багаж към ОББ. И оттам отиваме към Шонбрун, за да се качим на гориета отгоре. Да. С панорамната гледка да разгледаме още 4 неща. Ботаническата градина и той у них. Да, ботаническата градина, Палмхаус, Дезертхаус, Лабиринта. Да. И след това 12 часа трябва да се ориентираме в посока Уестбанхов, да се качим на Урбан номер 1, метрото по линия 1, и оттам централната гара във Виена и Реалджет към летището. И към... Ти няма ли да кажеш нещо по отношение на моята... Как да кажа? Отношение на... Той е аутфит. Не по отношение на моя аутфит. По отношение на това как се ориентирам във Виена на последните няколко дни, ако ти направих впечатление. Без GPS, без нищо. Все едно си е вкъщи. Да. Голяма работа е, Калина. Добре, че тя, иначе да съм се загубил аз. Така, стигнали сме в багажа, хора. Само... Бабука също ще се изхвърлим. Да, само да кажа, ако някой реши да идва във Виена, препоръчваме с две ръце апартаментчето, в което бяхме, задоволи абсолютно нашите нужди. Се чувствахме много уютно, комфортно и съвсем на място тук. Прекарахме си добре. Ако идваме и имаме възможност, пак бихме го наели. Аз съм за. И аз. Изключително близо и до центъра, и до университета, и направо... Да, спирката е наблизо, което е много важно. Имаме също и метро, и автобус, и трамвай. Да. Което... Това е. Сега си хващаме куфърчета и изчезваме. Айде. Айде. Колко часа? 9.14. На коя спирка сме? Лозов, Щетлош, Краса. Ако си спомняте, ден 2 започна с камбанен звън, така че не само ни приветстваха, но ни изпращат с камбанен звън. Какво става?
малко, продължаваме направо, качваме се един етаж нагоре с ескалатор и там може да оставим куфарите в сейфа. Айде! Наляво, наляво и там. Добре, хайде. Кажи си. Са много любезни с нас. Казаха ни няколко път как да стигнем до тук. Казаха ни как да се платим. 4,50 евро за цял ден за Leo Safe, който си забраха същите ни неща. Така че бързо към шоуто записаме видеото, за да не съм там после да намерим, да сме си оставили куфарите. И след това се преме към летището. Добре, хайде. Главният ход наляво и надясно, след това наляво сме там. Наляво, надясно и сме там. Така. А, да, ето е билата. Маля, колко сме близо. Да, в смисъл това е супер удобно нещо, което може да случи. Аз съм впечатлена отново. Айде. Левът и се приемаме да кажа, от всяка дума камери, което наистина е уау хора. За туристи като нас. Да. Айде. Винаги носят по много неща. Така, вече виждаме двореца пред нас. Само да свериме. 10 без 5, аз сме на 3100 крачки, а още не сме започнали обиколката. Вчера бяхме на 20 000 вечерта. Да, вечерта като приключихме и бяхме тоталка. Днеска само да кажа, че сме станали в 6.30 и в 10 вече сме на път към нашата туристическа дестинация. Сега ще видите откъде ще започнем. И в 10.00 прекрачихме прага на Двореца Шон Брум. Брум, брум, брум. Нали? Да. Не сте ли га видели, а не? Сега отиваме в ботаническата градина. След това ще минем през лабиринта. Ще се качим горе на горията. Минаваме през Desert House и Palm House и West Bahnhof. Минавам. Аз съм вътре. Добър ден, вие какво правите тук? Идвам да разгледам. Какво? Ботаническата градина. Колко повечко. Бързо първи впечатления. Има много дървета, които са насадени в секси, което аз не го харесвам, защото реално така ощетяваме това, което е насадено вътре. И всичко изглежда много неощетено, между другото. И добре, тия дървета няма ли да имат табелки да знаем кое какво е? Това е дърво от Австралия. Добре, сега се намираме в ботаническата градина в Шон Брун. А ако видим нещо интересно, ще ви го покажем. Няма всичко, защото няма време. Сега разбрахме, че и вътре има още растения и може би по-интересно ще бъде вътре, защото това тук е огромно. Ето смокиня от България. Не знам дали от България, шегуваме се. Охо, тук е поне светло. Не пече, обаче тук по-скоро съхраняват растенията зимата. А не... Не е сега за разглеждане. Ето една снимка от високо как изглежда тук това място, на което сме в момента.
тук е показана снимка на китайски лимон, който е в жълт и в оранжев цвят. И е много с бабичкосан. На бръчка. Какво правим тук? Дай да излизаме навън. Или температурата ти хареса? Температурата ми е приятна. Ето вижте как се отварят. Всичките тези растения се прибират най-вероятно зимата тук. Това сам си го измислям. Никой не ми го е казал. Да, личи си къде са били саксиите. Ето някакви снимчици готини. Беше хубаво да минеш с камерата през историята на оранжерията, как са се отвлекли растенията, когато не е била завършена и така нататък. Ще направя снимки, като се връщаме, ти ще го разкажеш после. Добре. Обеща ли? Не. Инструментите. Дървен чук, ножица за постригване на овце. Това нямам никаква представа какво. Може би нещо за поливане, лека, поцинкована. Вило. Трион. Трион имаше специално име, но не мога да сплюсам. Посадка от сене. Брадва. Кирка. Кирка, не мотичка. Друг трион. С това може би са пробивали дупки за засаждане на растенията, предполагам. Тези неща са изложени в музей. Ние в България все още ги използваме. Включително ние ги използваме, докато тук селското стопанство бива автоматизирано още преди повече от век. Което, вау! А това какво е? Ами, ето доказателство, че е било автоматизирано по някакъв начин. Да, това е някаква машина, която не знаем какво прави. Да. Докато в момента по селата все още има такива каручки малки, които се използват доста активно, тук пак казвам, нещата са автоматизирани. Тъй, че хора, ако не искате да плащате, а искате да видите такива каручки, заповядайте в България безплатно. Това е подобно на видите за ерирането в момента на почвата. Аератор ли е това? Да. Или ръчна фреза някоя? Аератор, ръчна фреза, по-скоро аератор заради шипчета. Количка, да. С едно колело. Добре, шиши, нямаме време, хайде навън. Тук говори. Как се казва тези от Гърция? Лян, мисля, че е това. Лян, да. Лян, цъфнал. Има лилиуми някъде, на души ги. Лилиуми? Да. Това е така приличат на орех. Ами да, направо си е жив орех. И стъблото. И стъблото прилича на орех, значи е орех. Да, днес ги има наименуванията и семействата, към които принадлежат, но понеже моята област не е свързана с растенията в тази инсулина, не мога да съм сигурна как точно се казват. Това по-скоро прилича някакъв цитрус, защото цитрусите имат такива специфични листа, но какво е като цитрус не смея да се наема. Много е готиничко тук, между другото. Ето на хубаво дърче. Секунда, ще дойда и при теб.
при теб съм. Да, тези цветя, които ги виждате, са донесени в Австрия за сватбата на Мария Терезия, което се е случило през 1736 година. Дали колко я са донесени? Не. От Турция? Да. От Константинопол по-точно. Ма такива няма ли в България вече, бе? Местата много не подобяват така, които знаем, но не са тъпна в момента. О, не е тъпна. Но не е ароматно. Да. Ако има силен вятър, понеже короната е обемиста, вижте по какъв начин са захванали саксийката за земята. На по-големите растения е така. Какво е това? Това е елбиция или срамежлива мимоза. Ако не прилича на листенцата. И ако го питаш... Срамежливата мимоза си свива листенцата, но тези тук се свити, може би, защото му е много топ в момента, не знам. Но да. Добре. Това е нар. Какво е нар? Нар. Ето. Добре. Нар имаме по Южното Черноморие. Аз не знаех, че нара изглежда така. Аха, копривка. Но това също не е ароматно. Не, но е красивичко. Да. Като цяло растенията, които са тук, са от един тип, просто са от различни региони на света. Видяхме средиземноморски нар, който цъфти в бяло зад тепе. Това ли? Да. Това хращче е много готино. Какво? Да остава само да мъжи на макова от австрийските пчели. Пчелите го харесват. Да, но е по-много ароматно. Еми сигурно всички са някакви хибридни припипани истории. Един лян трябва да си вземе за вилата. Ама това нещо мръзне. Нали? Трябва като лозите да го завиваме. Не знам. Не съм. Добре, покажи тук това. Това не е ли онази ябълка, която я видяхме в двора на нашите домакини от Виена? Подобно е, нали? Май да. Вижте хора, ябълката как се е сложили като лоза и клончетата се разперват сигурно на страни. Интересно. Интересно и функционално, защото може лесно да съберат плодовете. Ние като имам много ябълки на вилата, знаеме какъв всъщност е проблема с брането на ябълки от високи дървета. Ето, показваме ви тук нагледно. Не знам колко се вижда на камерата. Това, ако не се лъжа, даже прилича на ябълката като нашата. Мисля, че се казва Грени Смит. Едва ли се казва Грени Смит? Ето, какво пише. Казвам, че прилича. Това е рода, от който е. Добре.
Разбира се, има много различни ябълки, но ето още една идея, която може да откраднем. И това дърво е болно. Това е гъбично заболяване и трябва да се третира. Ето друга ябълка. Тук е пълно с ябълки. А, вижда се. А и другото, което е сега, като има толкова много плод, може би и сами ще се сетите, че по този начин, като е вързано клончето, няма как да натъжи да се счупи. Още един плюс. Ама виж сега, това тук дали не е една обикновена ябълка, която просто е отрязана? Защото погледни как е прекършен клона тук отгоре, не знам дали се да, вижда. Да, може да е отрязана. И да си я карали, да растете настрани. Да, тук е вързан с свински опашки. Ако смисъл за едно домакинство, каквото е нашето примерно, една такава ябълка, която се разперва, да кажем, между два кола, е напълно достатъчна за една зима. Няма нужда от повече. Даже това е. Сега зависи, ние не сме хора, които много ядат ябълки, ние обичаме пържоли, ама има някои, които си хапват ябълки сериозно. Това е нещо, което много ми харесва. Кое? Това е нещо, което много ми харесва. Тук и другите правят също начин. Да. Ябълки. Пак ябълки. Да. Това е врата с различни сортове. Да. Ето как, даже от тази страна вирият някакси по-добре, защото повече шума има по тях. Мене ми хареса и самия... Как да го кажа? И в същото време малък ли? Няма да ти прави сянка. Нали виждаш как, колко е... Това е и плюс и минус с сянката. Да. Но пък при нас е плюс, защото листата, знаеш, като паднат и плодовете като паднат върху покрива, ябълката си има киселина в нея, която... Ръждясва ламарините. Там има и... Сми, дай да ги видя. Дай да ги покажем и тия също, ако са... Това са ябълки, мисля. Интересно са ги накарали тези ябълки, не знам дали... Ще са вкусни, като стандартните ябълки. Защото очевидно е нещо пипнато, човек. Тук ябълката по принцип не вирее така. В смисъл? Това е начин на подрязване просто. Дали? Да. Или е някакъв припипан сорт? Начин на подрязване. Палмичка. Сега отиваме и при лозите. Така. Вече сме при лозите. Имам забележка обаче. Давай, изхей ти ги. Лозито не е вързано. Това клонче може да се вържи. Това може да се вържи. Този ластун също може да се вържи. Но ми прави впечатление, че имам много грозди. Ето един ден и ние като се посадим един ред с десертно грозде, ще го направим така, нали? Да. Обеща ли? Да, обещах. Това също знам, че някаква болест по лозите, мисля, че е мана. Не съм сигурна. И също трябва да се третира, иначе има опасност да не стане реколтата. Какво са го измислили? Какво са виж как ми... Да. Добре, интересно. Ами на мене ми харесва, даже го измислих, че при нас точно така трябва да го направим над оградката с палетата. И точно така ще го направим. Имаме тел. Купиме 5-6 кола, това няма да е метално, ще е дървено, пък може да има и метални, не знам, ще видим. Ето как се опъва. Нашата тела си по-дебелина, не? Даже по-дебела и по-хубава нашата тела. Защото от едно време, нали? Да. Ето виж сега как ще го направим. Понеже това клонче, тук няма тело.
виждаш? Да, да. И ще го пусна до това и може би ще го пусна до тук да порасне или до тук и след това ще го продължат насам. Да. Което пак е начин на подрязване. И се вързваме с това. Сечеш ли с машинката? Аха, да. Но някъде видях, че и със свински опашки може да се вържи, така че не е проблем. Но да, идейно е и някой, който те първа ще си засява някакви неща, ето може да открадне идеята от тук. Тук някакви други растения, храсти. Долу си има направо тор. От конете. Това не е компост, а си е жива тор. Така като го гледам. Някаква торова смеска. Тук е нещо друго. Пак ли са ябълки? Ябълки. Виж как на две са разделени. Ей тук. Е, да. Тоест дървото се криви докато е младо. И зелено. Младо и зелено. Това ли ме взе млада и зелено? Да, да те направя по мой вкус. Аз твоя проект ли съм? Не точно. Но нещо такова. Бебе, че ти се хейт, че нищо не си направил с мен. Ой бе. Аз не приемам хейт. Горе-долу през какво разстояние е това? 2-3 метра, 3 метра мисля, че са. Я застане до това да го видя колко е високо. 50. Ми може да бъде високо и колкото тебе. Може и 2 метра да бъде. Да, да, ето. Смето идеята на това според мен, като направиш така да стигнеш най-високата част. Ми най-вероятно да. Да. Окей. Пак ли нямаме време? Да. Хора, ние сме обречени да нямаме време. Това са смокини, нали? Да. Зрее късно през юли и началото на октомври. Смокини ние имахме, само че унищожихме. Аз като цяло не обичам смокини, но пък ви да обича, така че може би в един момент като... Решим кое къде ще бъде, да се засъда. Да. Някоя хубава смокина, също така хубава череша. Да, вероятно няма да една, ще покрием така целият сезон. Цялото време през което зрее черешите. Защото черешите са нещо, което и двамата много обичаме. Да берем. И да ядем. Кайсия ще има, праскова нектарина. Добре, добре. Ще остая да си помечтаеш. Слива Black Diamond, зелена едра слива също. Така, това мислим. Аз мислим. Добре. Разгледахме ли? Да. Хареса ли ти? Ами като цяло бях най-впечатлена от ябълките. Да. И идеята, и също така и за лозото идеята, защото като цяло, да, знаеш. Като цяло в България малко сме свикнали, в смисъл, по този начин да се връзва лозето, когато е на лозето. В смисъл, когато е за вино. Да, когато... А в градините го правят на смада отгоре да прави сянка. Но ние за отгоре се спряхме на варианта с... С какво? С вистерията. Глицинията. Това ли е лавото вчера, при което ми прави снимки? Не знам, пак си го измислила ти. Нали казах, че ще го направим по този начин? Ами, щом така съм казал, значи... Лъхният умел. Да. Много сме далеко още от това, така че не мога да го мисля. Да. Хора, излизаме. Това беше градинката, ботаническата градина. Палмичка и така. Излизай, мадам.